двама шофьори и митничар, задържани за контрабанда на цигари. Отнес започва продажбата на винетни стикери за 2017 година. Десетки подкрепиха каузата на областния управител да помогнем на Ели. На 20 декември е Игнаш ден. Вие сте с новините на ITV. Добър вечер! Трима души, измежду които и митничар, са задържани за контрабанда на цигари. На граничен пункт капитан Петко Войвода в неделя бе задържан тир с 1360 мастербокса папируси. На пресконференция в Хасково днес главният секретар на МВР Георги Костов съобщи, че се издирва още един мъж, съпричастен към престъпната група. Камионът е бил задържан на граничен пункт капитан Петко Войвода, съчетател на митническа проверка. Той е превозвал близо 678 000 кутии цигари с марка Президент. Те са на стойност около 5 милиона лева, а спестения акциз възлиза на още около 2 милиона и 800 000 лева. Според главния секретар Георги Костов, пресечената контрабанда е с особено големи размери, а дейността на групата е била конспиративна. След като влекача с ремаркето се натовари от територията на Република Гърция с въпросните цигари, от България към Гърция тръгва друг влекач с празно ремарке. На територията на Република Гърция двата влекача се разменят. Така че наскоро излезналият влекач от нашата страна се връща с ремаркето с цигари. За контрабандата е обвинен 43-годишен мъж, който е задържан за 72 часа. Той е бил единият шофьор на камиона. Другият шофьор е задържан с полицейска мярка за 24 часа. За толкова време е задържан и старши митнически инспектор. Според полицията той е оказвал логистична подкрепа на престъпната група. Регистрирано е преминаване на транспортното средство, но колегата е рестартирал рентгена и съответно не е запазено рентгеновото изображение, когато камиона е преминал. Това, разбира се, ни води до съмнения, за които каза и господин Костов, че оказвало лицето логистична подкрепа на съответните престъпни единици. На лице са и данни за преправяне на документи. Документирано е участие за още едно четвърто лице в престъпната схема. Това е 63-годишен мъж. Той не се намира на територия на страната. Той е обявен за общо държавно издирване вече от тази сутрин. Предстои да бъде извадена европейска заповед за арест. Това, което можем да ви кажем, е, че ще направим всичко необходимо, ще проявим цялата активност, която е необходима, за да може да се документира цялостната престъпна дейност на тази група. По случая са извършвани претърсвания и изземвания, предстои прецизиране на обвиненията. Предполага се, че цигарите са били предназначени за вътрешния пазар. Министерството на вътрешните работи е взело засилени мерки за сигурност в зоните на критична инфраструктура. Полицейското присъствие ще бъде засилено и при всички мероприятия покрай коледните празници, на които има струпване на много хора. Това съобщи още главният секретар на МВР Георги Костов. Към момента няма сигнали, че има пряка опасност от терористичен акт в България. Засилените мерки за сигурност идват след нападението с камион над коледен базар в Берлин, убийството на руския посланник в Турция и стрелбата до ислямски център в Цюрих. По границите има засилено присъствие, нали? Що се отнася до степента на контрол, тъй като по външните граници ние имаме перманентен 100% контрол, по вътрешните граници предполагам, че ще бъде определен 100% контрол на лица и автомобили от определен рисков профил в контекста на глобалния терористичен потенциален риск в Европейския съюз. Можем да кажем единствено и само, че сме засилили полицейското присъствие на всички обекти от критичната инфраструктура, в това число и на определени дипломатически мисии, но няма да коментираме кои точно са те. Премиерът в оставка Бойко Борисов и регионалният министър в оставка Лиляна Павлова откриха днес официално новоизградения участък от обходния път на Смолян. В строителството на близо 4 км път са вложени 26 милиона лева, отпуснати специално от правителството. С това новоизградените и изцяло ремонтирани пътища в региона стават 120 км.
Новоизградения пътен участък е част от главната пътна комуникация на Смолян и включва кръгово кръстовище, мостове, тунел. По новия път ще бъде пренасочен целият товарен трафик, а в бъдеще той ще обслужва движението към граничния пункт Родозем-Ксанти. Официалното откриване събра много хора, представители на местната власт, депутати. Най-важните официални лица бяха премиера, регионалният министър и председателят на управителния съвет на пътната агенция. Отслужен беше тържествен водосвет от трима свещеници. Пожелание за безаварийно пътуване отправи и районния мюфтия. Кметът на Смолян и областния управител благодариха на премиера в оставка за новата придобивка. Използваме днешния ден да открием не само тези 4 км, те са 4, но са знакови. Това са 4 км от главната пътна артерия на Смолян, започнати 80-те години на миналия век. Започнати и незавършени. Благодарение лично на усилията и волята на министър-председателя господин Борисов, осигури 26 милиона лева, за да може тези последните 4 км да бъдат довършени, за да можем те днес да бъдат факт. Благодаря на строителя, който ги направи за 100 дни, нещо, което е чакано 25 години, повече от 25 години. Така че това, мисля, това усилие си заслужаваш. Изцяло реновирахме и завършихме ремонта на пътя на участък от Асеновград до Смолян. Една инвестиция за тези 50 км над 60 милиона лева от бюджета, от Европейска инвестиционна банка са съфинансиране. Също важна пътна артерия. В момента това е най-безопасният участък и през деня и през нощта, защото над него вложихме най-новите технологии. Премиерът в оставка Бойко Борисов започна речта си с цитат от Корана, свързан с градежа на пътища. Хората векове преди нас са преценили, че там, където има пътища, има бизнес и растеж, заяви Борисов. Благодарение на борбата с корупцията и контрабандата, близо 4 милиарда лева за 2 години са повече в бюджет. Затова още от Тодор Живково време стои тук. Защото всичко се прави с пари. Така че тези 140-50 милиона, които дойдоха в Смолян, са от работата на тези хора, които събират парите. От политическата воля да се събират. Истински ще бъда щастлив и занапред да ги събират. Макар че вие говорите, с едно съм умрел, така се говори на гробища. Нали? Беше, благодаря, така нататък. Те първа ще има битка. Мислите, че така ще им се дадеме на празните им приказки и обещания. От Тодор Живково време стои този път и тези хора знаят. Що сега се направи? Що не ги асфалтираха те от Асеновград до тука? Минах сега. Красота, картичка. Що не го направиха преди? Във връзка с атентатите в Германия и Турция, Борисов каза, че му е омръзнало всеки ден да пише съболезнователни телеграми и се моли само да има мир. Вчера писах до президента Путин, с турците говорих, до канцлера Меркел. А това е от тук на колко? Сигурно един час път до нас. И ако нещо мога да си пожелая, днеска е само мир през следващата година. И ви съветвам всички да се молите и попове и мюфти за това. По стара българска традиция, министърът на регионалното развитие в оставка Лиляна Павлова плисна менча с вода на новия път. След това тя и министър-председателя Бойко Борисов разгледаха санираните вече блокове в Смолян. От днес започва продажбата на винетки за 2017 година. В Хасково те ще се продават в областното управление на Агенция Пътна инфраструктура, в офисите на Български пощи, в касите на EasyPay и на всички големи бензиностанции, които са сключили договор за продажба. Цените са същите като миналата година. Годишната винетка за леки автомобили е 97 лева. Месечната 30, седмичната 15. Вече имаме първа продажба. Две винетки до момента са си купили граждани за леки автомобили. За социални грижи са предадени винетките, тези, които ползват безплатни винетки, хора с телкови решения над 50%. Новите винетки влизат в сила от 1 януари 2017 година. При закупуването им шофьорите трябва да изискват касова бележка с вписан регистрационен номер на превозното средство, която трябва да се пази. И като при всеки друг държавен налог, повечето от хората са недоволни. Отношението ми към винетките не е много положително, тъй като пътчета в България, примерно аз ползвам много често магистралата
и там положението горе-долу е окей. Но във вътрешните пътища между малките градове, където изискват също винетки, положението е трагично. Първо тази кола сега съм я купил. Ето сега трябва да си купя винетка за 2 месеца. Абсурд. Мога да си я купя сега до година също време. Но няма как да стане. Тя е година за година. Но не е от дата до дата. Което не одобрявате. Не, не го одобрявам, да. Други пък нямат нищо против винетките и техните цени, като Тахир Насан, който от години е в Белгия, където пък се плащат само магистрални такси. И въпреки, че не живее в България, мъжът си купува редовно годишна винетка. Някои пътища са добри, някои са лоши. А цената на винетката отговаря ли на това, на пътищата в България? Не отговаря. Нали правят нови магистрали и са добри в момента. Тоест нямате нищо против цената от 100 лева? Не. Може да се купи достъпна цена, все пак. Старите винетки за 2016 година ще са валидни до края на януари 2017. А до края на тази година винетки ще се продават паралелно и за настоящата, и за новата година. Има двойна защита против фалшификат. Винетката не може да бъде разлепена и залепена за втори път. Затова са двойните защити. И... Тоест холограмата остава на стъклото, нали, веднъж когато я залепиш? Да, няма как да се свали така добре да изглежда като нова. От АПИ напомнят, че при нарушена цялост на винетния стикер, следствие повреда на предното панорамно стъкло, се издават дубликати. А от Министерството на регионалното развитие отчетоха, че отминаващата 2016 година е била рекордна по брой продадени винетки и приходи от тях. Над 6,4 милиона броя за около 300 милиона лева. Традиционният коледен базар при областния управител Станислав Дечев събра хората с големи и щедри сърца. В благотворителната инициатива се включиха 38 училища и детски клубове от цялата област, които бяха изработили различни предмети, сувенири и сладкиши. Тази година каузата е в помощ на 7-годишната Елена от Свиленград, която страда от детска церебрална парализа. Зала Марица се оказа тясна, за да побере всички дошли на традиционния коледен базар на областния управител и да подкрепят каузата да помогнем на Ели. Благодаря ви, че сте днес тук сред нас, за да подкрепите инициативата на нашата администрация и моята инициатива да помогнем на Ели. Благодаря ви, че именно днес, на Игнаш ден, сте тук. Както всички знаем, Игнаш ден е един от най-значимите коледни празници или празниците от коледния календар. Именно на Игнаш ден, който влезе първи в къщата ти, такава ще бъде и следващата година. Именно затова аз съм много щастлив, защото днес децата на Хасковска област влезнаха първи в нашата къща и се надяваме следващата година да бъде именно такава позитивна, чиста, жизнерадостна. Тук бе и малката Елена със своите родители. Искам да благодаря на всички, които се ангажираха с каузата на Елена, на всички деца, които са тук. Това означава много за нас, много за Елена и подкрепата, която вие ни давате, ни дава сили да продължим напред да се борим. Благодаря ви от сърце. Елена е с диагноза детска церебрална парализа, страда и от локализирана епилепсия. Детето вече е подлагано на лечение у нас, оперирана е преди година в Сърбия. Сега Елена прави първите си стъпки без чужда помощ, но за да продължи този прогрес, тя се нуждае от постоянно лечение, което струва скъпо. За сега родителите са се насочили към клиника в Москва. Чакаме се още официалните документи, които да ни изпратят от Русия, проформа фактура. Но, за съжаление, доста скъпо. Предполагам, че около 5000 лева ще бъдат необходими. Но все още очакваме официални документи, не мога да кажа точна сума. Лечение какво всъщност трябва да бъде направено и какви гаранции дават лекарите? Рехабилитация най-вече. Гаранция няма. Трябва да постоянство за рехабилитация, за да може самите мускули и самите стави да не се скуват, защото самата церебрална парализа, той е увреждане на самия мозък и трябва да запамети с постоянство рехабилитация, трябва да запамети мозъкът и правилните движения. В каузата в помощ на Ели се включиха десетки училища, детски градини и клубове от цялата област. Те бяха наградени от областния управител с грамоти, а от детска градина Звънче поздравиха всички гости с песни и танци.
Базарът остана в областна администрация през целия ден. Колко точно са средствата, събрани от коледния базар на областния управител, ще стане ясно в края на деня, когато бъдат преброени парите, събрани в кутиите. Освен това, всеки, който има желание и възможност да помогне на семейството на Елена, може да дари средства по банковите и сметки. 620 лева събраха учениците от езиковата гимназия на благотворителен базар под надслов «Пет хапки до Коледа». Средствата ще бъдат дарени за лечението на 17-годишната Николета Корундиева. В инициативата се включиха всички класове на училището. Базарът започна в 8 часа сутринта, а до голямото междучасие почти всички лакомства бяха изкупени. Участие в инициативата са взели всички класове в езикова гимназия. Тези, които не можеха да готвят, дариха пари. Учениците предлагаха най-различни вкусни лакомства. От коледни пити, баници, сърми, корабийки, абсолютно всичко, което всеки един от нас приготвя за коледната си трапеза. Това е вторият подобен базар, който се организира в езикова гимназия. Средствата ще отидат за 17-годишната Ники, която претърпя поредна операция в Турция. Тя струва 50 000 лева и трябва да бъде заплатена. Базарът имаше и състезателен характер. Най-активният клас печели отборна награда. Подкрепяме Николета, нашата приятелка, която, както вече всички знаят, страда от тежко заболяване и са й нужни много средства. Победители в надпреварата по готвене станаха 8-я клас. За тях бе осигурена вкусна награда. 9-я пък са били отличени за най-красиво украсена коледна класна стая. Още един благотворителен коледен, но розов базар стартира утре във ФОЕТО на областна администрация Хасково. Той е в подкрепа на жени, пострадали от рак на гърдата. Идеята е на хасковликата Цвети Кънчовска. Съвсем наскоро жената е била в битка с коварното заболяване и сега иска да помага на други като нея. Цвети Кънчовска и нейните съмишленици от Хасково работят в партньорство с фондация Една от 8. Лично основателката на фондацията Нана Гладуиш ще присъства утре на откриването на коледния розов благотворителен базар. Всеки ще може да дойде и да подкрепи тази идея, като закупи артикули, които са изключително разнообразни. Артикули, които са ни напълно безвъзмездно дарени и предоставени от хора, които също като нас са прегърнали тази кауза. Аз загубих една приятелка от тази болест, друга в момента от тази, от която се научих как се правят нещата там в Англия. Така ми дойде идеята, че мога да ги прехвърля тези неща в България, една малка част. Така че това беше и в нейна чест. Тя продължава да се бори. Областна администрация Хасково в лицето на областния управител Станислав Дечев е партньор на инициативата и ще подкрепя и в бъдеще всички идеи, свързани с облегчаване здравето на страдащите от рак на гърдата. Само преди 3 месеца ние направихме първото за Хасково тогава, така наречено розово парти, на което събрахме хора, които приеха нашата идея при сърце. Благодарение на това ние успяхме да съберем сумата, космическата бих казал сума за Хаско, от близо 5000 лева, които предоставихме на фондация Една от 8, фондацията на Нана Гладуиш, която е позната от нова телевизия от Съдебен спор и която е пострадала от това заболяване, за закупуването на розов кемпер. В инициативата на Цвети се включва и цял екип ентусиасти от Хасково, като фризьори, масажисти, гримьори, психолози, диетолози и други. Всички тези хора предоставят услугите си напълно безплатно в помощ на жените, болни от рак на гърдата. Направихме всичко възможно да влезем чрез община Хасково в онкологичното отделение в Хасково. Там раздадохме, такива оставихме брошури, от фондацията раздадохме безплатно, абсолютно безплатно чорбани, оставихме им даже, защото така няма много последователност колко жени има точно, които се лекуват в определени дни. Идеята беше съвсем друга, да има масажист, който да влезе, да им по някакъв начин да облегчи тяхните страдания и болка, защото болката е много голяма. Аз от личен опит всички съм и се срещнахме с някой от вас. Знаете, че аз съм претърпяла. Тази година се мина всичко, март месец, съвсем всичко ми е много прясно. Базарът ще продължи 3 дни, от 21 до 23 декември включително, от 15 до 19 часа във фоето на областна администрация Хасково.
Един от магическите зимни празници се празнува днес, а именно Игнажден. Жителите на село Зунджово посрещнаха своите гости в читалище Пенко Пенков с госби и фолклорна програма. С честването на Игнажден на 20 декември започват и коледните празници. Този ден се свързва с множество ритуали, като един от тях е полазване. Той бе представен от самодейците на читалището в село Зунджово. Обичай полазване, зависи какъв ще бъде първият човек, който влезе в къщата. За него се гадае каква ще бъде и годината. Ако човекът е здрав, богат, годината ще бъде богата и много здрава. Животните ще бъдат плодовити. Ако човекът е по-беден, годината ще бъде по-бедна. Но това, че е беден, не значи, че няма да го поканим на трапезата ни. Освен богата фолклорна програма от песни и стихотворения, на коледарчетата бе приготвена и суфра с традиционни за празника ястия. Жури определи първото място на Николина Павлова, която обясни как се прави вкусната госба триен фасул. Триния фасул слагаме фасула да заварим. Когато се свари фасула, вече се го осоляваме. Къвърдисваме бяло брашно. Много бяло брашно с олио. Може с мас, но днеска не е позволено маста с олиото. И закашваме, когато се запържи хубаво мъхчичката и се слага брашното, се запържи червено, стане брашното, слага се леко по леко, върти се с дървената лъжица. На днешния ден празнуват имениците Игнат, Игната и техните производни Игнати, Игнатка, Искра, Искрен, както и Пламен и Огнян и техните производни Пламена, Светослав и Светослава. Изложба под надслов «От Игнажден до Василев ден» бе открита днес в регионална библиотека Христо Смирненски. Изложените материали са част от фонда на библиотеката. Изложбата е част от празничния културен календар на община Хасково. Показаните книги, записки, коледни картички разказват за най-важните и обичани български празници. Сред тях са Игнажден, Бъдни вечер, Коледа, Стефанов ден, Нова година и Василев ден. На този ден, вече години наред, ние организираме ден без глоби и без такси. Всеки читател, нов читател, може да си поднови или да си направи регистрацията в рамките на деня. Ако има забравена, забавена книга, може да я върне без да бъде санкциониран. И платените библиотечни услуги всъщност са безплатни в рамките на 20 декември. В изложбата бяха включени произведения от художествената литература на Иван Вазов, Чудомир и Георги Господинов. Сборници, графики, сканирани материали представят празниците с техните ритуали, забрани гадания, наричания и благословии. Колеги, приятели, така като Игнажден, като начало на коледните празници, от сърце желая на всички весела Коледа. Посрещайте с много топлина, с много обич всеки, който влезне в дома ви днес. Бъдете се така креативни, се такива творчески, съхранявайте българщината. Желая една мирна, щастлива, ползотворна нова година. Около 200 нови читатели са регистрирани от началото на тази година до сега в Хасковската библиотека. Сред тях има и такива, които са се възползвали от безплатните услуги на културната институция. Магията на квилинг представиха в тракийско дружество Георги Сапунаров. Чрез малко популярния метод може да превърнем обикновени хартиени лентички в коледни картички, красиви пана или кошници с цветя. Как става това, разказват Мария Ламбова и Павел Одаджиев. Историята на квилинг започва през 14 и 15 век, когато монахини изработвали брошки от хартияни лентички по този начин. През вековете хората спрели да практикуват метода до 20 век, когато започнало неговото възраждане. Преди 5 години с квилинг започнала да се занимава и Станка Райжекова. Съвсем случайно чух думата квилинг и от интернет. Просто се заинтересувах, започнах. Първите ми опити бяха доста зли, но видях, че ми доставя удоволствие, започнах да ги правя. Чрез квилинг Станка изработва най-различни неща – от картички до пана и кошници с цветя. Казва, че материалите не са скъпи. Необходим е специален инструмент, качествена хартия и лепило. Важно е и да бъдете търпеливи, тъй като изработката на една поздравителна картичка може да отнеме часове.
Всеки може да го прави, аз ще ви покажа инструмента, но трудоемко е и трябва да ти доставя удоволствие. Днес Танка Райжекова представи своите творби на изложба в Тракийско дружество Георги Сапунаров. Бяха представени около 60 картички, 3 картини и кошници с цветя. Общо жената е направила около 1500 разработки. Много красиви неща се правят от това. Какво можем да си направим от това? Подаръчни кутии, картички, пликове, картини. Последно вече може и 3D. Аз лично бях правила едно пиано и го подарих на една диригентка, която ще го оцени. Изложбата ще гостува в Тракийско дружество до края на тази седмица. Това не е първата инициатива, която тракийците и Станка правят заедно. Жената е провеждала и курсове за дамите в дружеството. С коледно тържество и рожден ден изпратиха 2016 година гимнастичките на Хасковския клуб Аида. Специален гост на събитието бе световната шампионка и една от най-добрите състезателки на България от близкото минало Симона Пейчева. Двоен празник имаха грациите на Хасковският клуб Аида. Заедно с четвъртият си рожден ден по традиция те отпразнуваха и коледно тържество. Този път с тях бяха и момичетата от създаденият през 2016 година в Димитровград клуб Афродита. Пред гостите в спортната зала гимнастичките показаха свои съчетания, с част от които са печелили медали от състезания. Специален гост на събитието бе едно доказано име в художествената гимнастика Симона Пейчева. Присъствието на бившата национална състезателка бе големия стимул за момичетата да покажат на какво са способни. Надявам се да е така. Аз си спомням моментите, в които аз бях на тяхната възраст и как съм се възхищавала на Мария Петрова, така че искрено се надявам с каквото мога ще бъда полезна. Подаръци на тържеството получи и ученичката от основно училище Христо Смирненски Михаела Иванова, за чието лечение помагат и от Аида. От Хасковският клуб дароха и много грамоти и подаръци на свои приятели, които им помагат, както специален приз Благородно сърце за цялостна подкрепа. По традиция на празника гостуваха дядо Коледа и Снежанка, които раздаваха подаръци. Имаше и вкусни торти. Що се отнася до състезателната година, гимнастичките на Аида изпратиха силен сезон с отличие от национални и международни състезания. През годината момичетата на Афродита също записаха престижни класирания. Така се разделяме. Вие останете с програмата на ITV от екипа ни. Хубава вечер!